Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Разбира се, с наближаването на сезона те стават все повече. Започвам, може би, с най-коментираната тема, която повдига и Росен Петров. И тя е приключили доминацията на Мерцедес, в частност на Льюис Хамилтън. От тестовете мнозина смятат, че автомобила има проблеми, че нещата не се развиват във възможно най-добрата посока. И естествено тази тема е в центъра на вниманието, въпреки че в крайна сметка Льюис постигна едно забележително добро време, много близко от това като топ постижение, което имаха и съперниците от Ферари. Ще се намесили Red Bull в битката за първите места. Общо заето наистина настроенията преди началото на новия сезон са такива, че може би за първи път от много години от влизането на хибридните двигатели в Формула 1, Мерцедес не са фаворити преди началото на първенството. Имаха проблеми с работата на автомобила, особено в първата седмица тестове. Използваха два различни типа предно качване, примерно направиха няколко различни промени по автомобила, за да намерят добрия баланс при управлението му, нещо, което ги мъчеше в голяма част от изпитанията. След това втората седмица с аеродинамичния пакет, който реално е много по-близо до това, което ще развива екипа в хода на шампионата. Резултатите бяха много по-добри, но като цяло подготовката не премина така гладко и така, как да кажа, спокойно и уверено, както в предходните години, когато Мерцедес изобщо не използва най-меките гуми в голяма част от изпитанията, а базирайки своята подготовка на работата с по-твърди гуми, по-дългите серии от обиколки, бяха направили много точни калкулации тогава, когато автомобила се появи на пистата вече в квалификационен режим, да постига онзи резултат, който примерно миналия сезон изведе Льюис Хамилтън на пол позишън в Мелбърн, и то с доста сериозна предина пред преките съперници. Така че си мисля, че наистина картината е малко по-различна. Мерцедес обаче работят по такъв начин през последните години, че бързо намират верния път тогава, когато не всичко започва по най-добрия начин за тях. И от огромно значение за екипа ще бъде начинът, по който отново ще развие автомобила си в хода на шампионата. Така че не мисля, че можем да съдим още сега, преди началото на първенството, че доминацията на Мерцедес, доминацията на Льюис Хамилтън е приключила. Нека да видим как ще започне първенството, какви ще бъдат първите стъпки, примерно в Испания. Много е прибързан подобен извод, според мене. Да, може би Ферари отново ще имат предимство в началната фаза на годината, но от тук насетне как всеки един от двата автомобила, които следват своята различна философия, нещо, за което мисля, че сме говорили, ще се развива, ще даде и ключа към крайни успех. В рамките само на една седмица видяхме едно много сериозно подобрение в работата на Мерцедес, така че си мисля, че не бива наистина да прибързваме. Що се отнася до Red Bull, както и до част от останалите екипи, истината е тази, че много-много ще зависи от качествата на задвижващата система на Honda. Виждаме, че тя също ще бъде променена още в самото начало на първенството спрямо това, което имаше по време на зимната подготовка. Да, Honda отново се стремят да направят възможно най-компактната задвижваща система, такива са изискванията на Newey, но дали резултатите, които ще постигнат вече в хода на самото първенство, ще дадат възможност на Red Bull да се борят с Ferrari и с Mercedes, съвсем не е сигурно. Лично аз съм страшно любопитен да видя какъв ще бъде квалификационния режим, който се готви още за Мелбърн на тяхната задвижваща система, изобщо какъв ще бъде този резултат. И ще бъда безкрайно щастлив. Аз самия вярвам, че това ще се случи, ако Red Bull и Honda се намесят в голямата битка. Просто смятам, че ако наблюдаваме внимателно развитието на Honda през последните години, стъпките, които се правят, би трябвало тази година наистина да се включат в тази битка. Разбира се, може би не обаче в самото начало на първенството. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.